дава платформа на различни артисти да се изразяват, може да дава полезна информация, може да се опознаме с нови хора или да станем приятели. Като минусите, сега може да води до изразяване, може да попаднем на неподходящо съдържание, може да въздейства отрицателно на характера на човек, може да доведе до кибертурмозна проблема с хора, те се окажат. В плюсовете можем да комуникираме от далечни места, можем да рекламираме, можем да печелим пари, можем да намираме нови приятели. За минусите съм писал, сме писали, може да споделяме лична информация, което е лошо. Много реклами, които се заплащат, фейк профили и много други. Към плюсовете има хакове, в плюсовете може да разберете повече за приятелите си или семейството си. Това научихте плюсове и минуси, които сигурно вече знаете. Много е важно да бъдете внимателни, с кого споделяте, с кого общувате. Хубаво е да допринасяме информация, но нека да е коректна, а не да разпространяваме слухове и социалните мрежи. Друг извод, който може да направим също е, както видяхте, доста минуси и плюсове се приличат с всички социални мрежи, така че... Ние